съм PC Gamer и тук до мен е Бен. Ехо, Бен говори. Да, знам. И това ще бъде първият ми клип, който снимам в Too Legit. Сега ще играем в Game сервера. Сървърът е много як. IP ще има в описанието. Не знам да хора дали се чувам добре, защото преди малко си инсталирах програмата и нещо... Да, пък най-фатално ще бъде, ако изобщо не се чуваш. Аре, на какво ще играем днеска? Не знам. И сега ще имам да взема една книга. Че аз не знам къде съм. Аре да играем на... Ексър. Аз съм на Ексър. Напчитала Гамес. Ексър, те? На кое? На втората арена. Спид. XP, да. Ок. Масово го мелее, код, който дари. Масово мелее, код, който дари. Падна ли плавата? Май аз падах, бе, човек. Като нуб. Аз даже го убих. I'm the sexy, know it. Бен, няма ли да почнеш да снимаш? Гледайте сега. Яху! И... Не ме мисли. Мисли себе си. Бен! Фу! Аре да играм час на пляс. Не падаш, бе. Ай, падаш точно плавата. Права ти е. Че аз трябва да се намаля. Че махни се звука. На кое? Пада FPS-а. Ми пада. Махни се звука, защото ми пада FPS-а. Не знам, на клипа ще ми лагва, защото си имам с 13 FPS. Не ме ще ми лагва на клипа, защото би не искам. Ще играем после в друг сервер, защото този много ми пада FPS-а. Нищо. FPS-а, човек, като нямам FPS, знаеш колко ми лаги? Виж, сега падна. Тук не стигнах направо. Аз, човек, ще вляза после в друг сервер, защото тук FPS... Човек не може да лекнеш от този сервер. Аре ти играем в друга мини-игра, че аз много лагва заради спида. Добре, айде да излезем. То напишеш ли? Не ми е гейм юит. Да. Аре, на какво да играем, да видим. Тук има паркур. Дай. Чакай, значи. Да видим на Toa Games. Какво ще играем днеска? Може Mob Arena да играем. Къде бе? Коя игра? Mob Arena. Майо. Напиши LARP, Да, тук съм. Коя арена? Да ми... Аре, да мината. Да ми... Да. Ето ние, аз съм тук. Ти какъв ще бъдеш? Я да видим... Линк, танк, арчер, чемин, ти какъв? Чай, да ви... Аз искам разгледам първо класовете. Този какъв е? Какъв е този? Обджоб. Виж книга. Танк. Танк? Аз ще бъда танк, човек. Чемин. Арчера я. Що не ми се сменят ранковите, бе? Арчера е много... Бая слаби, човек. Аз ще бъда танкче. Арчер бас слабе. Готов ли си? Не. Щом си готов, цъкни Айран блока. Кой? Къде той? Горе Айран блока. Готов. Аз сега трябва да запазим, човек. Аз знам къде се спамват, те тук се спамват. Цак. Един кил? Аз пъмам тук. Тук ли се спамват монстър? Да. Аз ще къде... Келе. Омага, кой ме удара? Бясно куче. Да, бесните. И мене, бе! Те са на 2 хита. Крип. Убил. Сега. Мече сам да ни... Ти пази 2 портала, аз ще пазя 2 портала. Къде трябва да си? Вълна 3. Крипари! Ти къде учи, не? Ето като. Чек, аз пазя този и този портал, ти пазиш. Крипс! Какъв беше този крипър? За тези крипове? Симпълни са! Пази ги! Трябва да пием леченка, човек. Ще трябва да пия лечение. Аз все още не. Зад нас гледай.
Аз ще гледам пред нас. Бясно куче. Цък, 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 чао, чао. Че мене ще вижда. Падни фалата, падни. Помощ. Какво стана? Нека съм бях да умра. Две зомбита са на мене. Ай. Вече побутах фалата. Пире, Дженка, има Тук е трудничко вече. сларма ли? Вече са... Те спаднаха в фалата. Това стъпите слаймове. Вие трябва да насочиш към лавата и ти веднага нападат в фалата. Аз поемам път. Ти поемаш някъде? Аз поемам също някъде. Къмни, Мага, остана вижте с гигантска експлозия. А после искаш да се спри... О, манга, зомбито в фалата. Ремемри. Пигмен. Аз ще бия първия биг. Аз бях втория. Помощ! Лечение! Той е малко... Мо парента е бая яка игричка. Вече не ми лако. О, не. Мо парента бая мобове има. Аз умрях. Да излизаме от тук. Ти умря ли? Да. Аз спираме. Ами човек, трябва да влезем в друг сървър, защото FPS-а ми е 10, 11, 12. Ай да приключим клипа. То тук не ми хареса. Много кратък ще стане. Дай нещо по-дълго да го направим. Имаш късмет, че се робих да видя как да слагам мини изображения. Аре, Skywars, аз влизам на Skywars. Влез на Skywars. Ето го, аз го открих. Има Съдесълъско. Е там Skywars е на Лигбу сектор. Не. Ливамото сървър. Много малко FPS-а. О, мага човека, ти дадох от сървъра варя... Знаеш колко FPS бая? Варя 20 FPS. Влязох някъде. Един сървър. 24... Аре в командо се, искаш ли? Не. С един фаер. Ще ти пратя... Сам те питам как ще сливаш клиповете. Няма ги сливам. Как стане? Те ще видят паролата, всичко ще ти видят. Къде ще ми видят паролата? Нека влезеш да се логниш, ще видят паролата. Аз ще вляза в своя сървър. Ами добре, поне там няма парола.